počuje. Сумо! Не бяхме играли сумо много време. Но не ще го направим. О! Ама защо те са с такива? Леле, мале, те имате такива ли бе? Леле, аз съм прецакан с тая таратайка. Айде, един изгоря. Един изгоря. Ох, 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 ох. Не, не, няма да ми се получи. Няма да ми се получи. Няма. То моята поне по-бързо набира тука. Вашата върти гумички. Така. О, Фиренце. Скай се тук. О, заклещихме се. Абе, аз от кои съм, бе? А, добре, от оранжевите съм. Монстърче. Много трудно ще те бутна. Ама все пак. О, о, не! То е такава по-ниска кола. И много шит. А, мале. Мале. Добре. Айде да ни имаме с чисто. Имаме. Уд, брат, как умря по толкова лесен начин, бе? Чай са. Давай, давай, така, монстър, давай, помагай ми. Помагай ми да го бутнем, той е от вашия отбор, давай. Помагай ми. А! Не! Не! Не дай! Не, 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 не! Ох, оцелях! А, не! Не! Не, схвърлиха ме! Не, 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 водата, няма да косме, няма да косме! Ааа, нокаут! Оф, аз съм пак с тази тъпа кола, бе. Той имате по... Значи... Три такива и... А, ама те са с повече такива, бе! Криското, just subscribe, motherfucker! Смерси да съм, бро, лов за теб! И сега, аз ти слизам от тук и те двамата умират. Лов за Криското! Фри месеца! А, фри месеца... Три месеца и на роу, бич! Мерси за съба! Надявам се да си заслужава и да се кефиш. Надявам се да съведем така мечтаните 50 съба и да добавим нова мотиконка. Ама малко не ми се вярва. Монстъре, какво правиш тука, брат, а? А, любов моя, какво правиш, а? А да се разкараш. Какво ще кажеш? Скоро май не е имало стрим, където някой да не е събнал. Почти всеки път някой събва или разсъбва. В случая не събде. И се гордея с това, че има вече хора, които се разсъбват, а не като преди, защото имам много хора, които са събвали поведнъж и повече не са събвали. При това, че имаше и събстримове тогава. А, скоро, пичове, ще има сървър, както казах. Не знам дали някой помни какво казах, но... Скоро ще имаме сървър, който ще бъде open for all. Естествено обаче ще таком. Ще добавя ранкове за събовете. Мале, тая кола обаче как бута... Може да е някаква шита вън, но бута много. Леле, мале. Ай, дайте това сето да го изнасяме. О, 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 чайте, че той наш... наш... Фак, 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 хелп, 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 хелп. Добре. Оф, ние останахме с тия грозните колички ли, бе? Мале, това ще бъде много трудно сега. Ей, монстъра, няма как да не ме обърнеш. Ле-ле! Лудия, брат, не, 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 умирай! Монстъре, прецакан си forever! Мале, сега ще откачиш! Сега ще откачиш! А, не! О, да! Клисна ми. 20 секунди. О, да, бич. Rest in peace. Абе, сега кой ще спечели? Или ще си играе до смърт? Е, то, кой е до смърт, ние печелим със сигурност, защото трима на един ще го размажем някакво. Сега някакво ще го бутнем. Би трябвало да е така, не знам. Не съм играл много време това сумо. Я да видим. А, имаме 10 секунди да се вкараме в този кръг, така ли? Окей. Както кажеш. Е, то сега ще победим. Трима сме. Това трябва да е голям късметлия да ни победи. Айде сега. Айде сега.
Време да ти избутаме. И кръга, ако почва да се смалява, да, смалява се. Еми, изи. Не, брат, не излиза от него! Айде. О, давай, давай, потихо, потихо. А, той излезе, излезе. Айде, раунд уинър! Тези коли са ужасни. Брат, знам, че са ужасни, но както виждаш, ние успяваме да спечелим. Не знам как, но два пъти подред успяваме. Да ги разбиеш, хипер, много лов за теб. Мерси, бро, лов и за теб и да започваме. Аз последен тръгнах. Не, всъщност предпоследен. Тия пичо имат късмет да са за супер коли, а ние с тия дюм бъги да тука се мъчим и успяваме да ги бим. Охо, еди шибача. Е, аут. Аут е? Да, аут. Еди шибача. Но и нашият Ивелинчо. О-оу, о-оу, о-оу. О-оу, фак, фак. Добре, успях да се измъкна някакво. Не знам, извадих късмет тука. Така. Мистър Монстърчо. Ами то може да го загубим. Не знам. Монстър е със супер кола, така че... Ама те така го се бутат двамата, ще е много яко, защото... Гледай, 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 как се бутат. Леле, мале, леле, мале. Давай, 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 фархек се! Мале, как ще се прецакаш, монстъре? Как ще се прецакаш? А, ето сега, ето сега, ето сега, изнасям те! А, не! Изнесах го като... Ау, боже, като с багер се едно! Монстъре, хичне тия ден, брат, а, не! После ще ги покажа, лачаре! Значи, монстъра са вече, ако не напсува, не знам. Сега вече, ако не напсува, не знам. Не. Мерси за вчера, бро, бро, лов за теб. Айде, фархекче. Айде, фархекче. Айде, айде. Изхвърлихме букулка. Раунд уинър и това, ако не е направил и матч уинър, да видим. Ако спечелим. Така. Ао, морето колко е яко, мале. Ао, добре, засилили са се. Не се силете толкова, защото видяхте какво стана. Колкото повече ни се дъхате, толкова по-бързо умирате. Така. Аз трябва да си внимавам, де. То това е на 3 минути. Айде, монстъра първи май ще умре. Дам. Не, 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 само не и аз. Само не и аз. Само не и аз. Всичко друго, но не и аз. Помогнете ми. Помогнете ми. Изнасят ме. Пичове. Айде. А, топката изчезва. О, нашия печели. Нашия печели. Йезове. Матч уинър 4-0! Ооо, това беше яко!